В студиото, както казах вече, професор Иво Христов, здравейте. Здравейте. Ще ви попитам как тази битка и резултата и по-скоро ще се отрази на света и у нас, но видяхте какво казват двамата политици, двамата претенденти. Единият говори за бунището на света, а другия издига абортите в своя платформа. Това ме подсеща, че в Конституцията на Франция е записано правото на аборт. Съвсем наскоро. И се чуе какво е това. Та нали в Конституцията ценности записваме, а не правото на аборт. Но все едно. Как ви изглежда тази битка? Ето така, обобщена от Цветана. От културна и цивилизационна точка, това е най-ниската точка, до която Америка може да се срине във всяко едно отношение. Това показва, че световният хегемон има огромен проблем. И той не е със света, а със себе си. Проблемът е, че когато световният хегемон има системен, а това е системен и задълбочаващ общ цивилизационен и системен проблем, това означава, че ние имаме огромен проблем. Защото ако хегемона поради някакви причини се срине, той ще ни повлече и нас. В този смисъл, това, което се случва в Америка, опира до нашия, да се каже, интерес, до нашата кожа, в буквално физически смисъл на тази дума. Но понеже, както се казва, това е положението, това са двамата претенденти, единият от тях ще стане президент. Така е, да. При това положение, в кой от случаите за нас е по-добре, нека така да го кажа, вземайки повод от това, за нашата кожа става дума? Не звучи много гордо за българите, че да се ослушват кое за нас е по-добре. Ние 120 години не се така се ослушваме. Един път не сме направили едно действие, в което ние да сме казали, че ще бъде това, което ние решим, което ние наложим, което ние извоюваме, което ние разпоредим. Този отстранен слугински менталитет, какво ще кажат началниците, води до ментална деградация, след това и до физическа. Тъй като говорихме за сриването на хегемона, ние вече сме се сринали, така че в някакъв смисъл, каквото и да стане там, при нас вече ние сме минали отвъд точката на пречупване в някакъв смисъл. Добре, исках да започнем със света, но все пак така заговорихме за нас. Да. Нали знаете, че в момента у нас съвсем публично, съвсем официално политолози, пиари, коментатори, както ги наричаме, ние казват, че чака се избора на президент. Защото ако се избере Тръмп, това ще даде сила на ГЕРБ и Борисов. Ако се избере Харис, това ще даде сила на така наречената градска десница. Градска десница. Да. Наистина, според вас, има ли такава корелация между двете неща? Дума да няма, има. Защото ние сме периферна територия с затихващи функции в американския проект. Проблемът на тая периферна територия е, че тя се намира на фронтовата линия, където се блъска с другата геополитическа плоча, чието контури се очертаха вече доста ясно след срещата в Казан на БРИКС. Поради тази причина това, което се случва там и това, което става тук, са скачени съдове. Но това са скачените съдове на подмандатна територия, която се вълнува от това, кой ще бъде новия генерал-губернатор. Ето това не мога да разбера. И се питам и ваши колеги, и вас, които твърдите, че това е факт. Любопитно това е очевиден факт. Очевидно е, но как, например, ще дойде сила на градската десница, ако Харис печели? Харис ще им каже: браво, моите момчета, давайте, разхождайте се, бунтувайте се, искайте съдебна реформа. И какво ще каже Тръмп на Борисов? Добре, управлявай, направи с когото искаш коалиция, само да си ти премиер. Не мога да си го обясня. Отвъд иронията, предполагам, че Харис даже не знае къде се намира България. Тръмп е виждал Борисов, това е сигурно. Документирано е най-малкото. Поради тази причина мен ми се струва, че това, което тук е важно, отвъд иронията вече, е, че очевидно, че става въпрос за местни, как да ги нарека и аз, политически централи, макар че аз твърда, че в България политика няма по всички правила на науката. Местните политически централи се намират на котлова храна и на съответната веришка на контрол от треторазрядни чиновници, които все пак отговарят за тази част на света. Така че това, което вие казахте, има резон в него. Разбира се, не чак от топ-даун, от върха към това, което се случва в периферията. Да, си хиперболизирам. Разбирам какво имате предвид. Но е факт, че действително това, което се представя за градска десница в България, това е оксиморон, нали? Дали има селска десница, как мислите? Градската десница, каквото и да означава това, е очевидно свързана с, така или иначе, с Демократическата партия и с нейните афилиации в Европа.
А пък е ясно, че другата част от управляващите в България са свързани или поне искат да бъдат свързани, или пък по-точното е представят, че са свързани с другата част, която може би има шансове да спечели изборите. И сега, да погледнем за света, после ще се върнем към България, защото вие сте социолог, а просто сме няколко дена след изборите и е хубаво да чуя вашата трактовка за резултатите и за това какво ние избирателите казахме на политиците. Да. Но, моля ви, развийте в хипотезата, че Тръмп спечели, какво ще се случи със света? С войните в Украйна, в Близки изток. Ако Харис спечели, пак какво ще се случи с тези две най-важни събития, а вероятно и с още няколко други? Да, за да мога да развия двата сценария, трябва да кажем първо какво представлява единия, какво представлява другия кандидат. Това са само върховете, черешките на тортата. Те са етикетите на тенденции. Тръмп представлява, айде да го кажа така, директно националния империализъм на Америка. Да, Америка е велика отново, да, Америка е доминион на света, националната държава Америка. Не територията, на която трансконтинентални корпорации и международния финансов капитал са избрали за място за управление на света. Това е Камала Харис или по-скоро силите, които стоят зад нея. Така че това, което Тръмп ще направи, той няма да го направи, разбира се, толкова неумело и неуместно, както го направи в първия мандат, ако разбира се той въобще спечели изборите, но това ще означава тежки времена за Европейския съюз, тъй като чиято върхушка е свързана с сегашната конфигурация, с съответния капитал, за който говорих. Това ще означава тежки времена и за НАТО. А от гледна точка на войните, за които вие говорите, аз съм притеснен, че едната война, тази в Украйна, може би ще и се намери някакво решение. Дали замразяване по корейския конфликт, дали с някои съответно изменение, дали така или иначе, днеска мисля, че кандидата за вице-президента на Тръмп е казал, че Украйна не е част от националните интереси на Съединените щати. Това вече е някаква червена лампичка. Но аз се опасявам, че този... Той като припомним Тръмп как нарече Зеленски, търговец и но се прочее. опасявам, че тази конфигурация, която може би ще дойде на власт с Тръмп, ще запали голяма война в Близки изток. Защото стои зад Израел? Защото стои зад Израел, защото силите, които стоят зад Тръмп и силите, които стоят зад Нетаняху, са идентични. Защото тяхната представа за големия Близък изток, както те го наричат, преминава през такъв голям конфликт. Тоест, ще потушим единия конфликт, но за сметка на други. Ако имаме Камала Харис и по-скоро конфигурацията, която стои зад нея, аз мисля, че ще имаме едно още от същото. Вероятно, имайте предвид, че всички се подиграха на Байдън, но Байдън е политик от кариерата. Когато той беше в своята виталност и сила... Това щях да кажа, когато беше витален. Който преговаряше, да речем, за стратегическото въоръжаване със Съветския съюз. Това беше човек, който добре познаваше, да речем, съветския враг, както те го наричаха, и имаше много адекватна представа за света. Опасявам се, че това, което ще дойде след него, няма адекватна представа за нищо. За Харис ли говорите? Да, така мисля. Така че аз си мисля, че тези, които избутват тази кандидатура на начело, все повече движат Америка към едно безлико управление, за да може зад него да се крие една безотговорна властова конфигурация, която ще продължава да движи същия мулти-транснационален проект, който ние така за удобство наричаме глобализация. Разбира се, това ще се сблъска с другите сили, с центровете като Русия, като Китай и така нататък, но не мисля, че демократите са толкова воинствено настроени, така да го нарека. Добре, понеже заговорихме за Близкия изток, каква е представата според вас на Тръмп и Нетаняху за края на тази война? Има ли изобщо представа за края на войната? Каква е... Добре, да унищожим тероризма, това всички го искаме. Да обезглавим терористичните формирования. Окей, но има ли друга крайна цел, в която видяхте един е убит, избират друг? И после, и после, и после. Как ще свърши това? По библейската максима зъб за зъб, око за око. Това е конфликт, който е неразрешим от гледна точка на стандартите на разума, на съобразяване на силите или пък взимане на някакво решение, което задоволява двете страни. Аз от известно време следя този конфликт много отблизо и трябва да ви кажа, че съм стигнал до извода, че всякакви алтернативи, две държави на една територия, втора палестинска държава наред с еврейската, възможности за някакво мирно съвместно съществуване са невъзможни.
Мисля си, че в момента имаме коридор от възможности геополитически, които са се случили, които всъщност двете сили, Иран и Израел, оттренират възможностите за голяма война. Предполагам, че никой не вярва, че това, което в момента се разиграва там, са реалните възможности на двете страни. Вие видяхте това, което направи Иран с втория залп, който е срещу Израел, но нещо, което не обърнаха голяма част от нашите зрители, предполагам, внимание, че Израел демонстрира какво може да направи срещу Иран, ако реши. Той, например, унищожи ПВО-то на стратегически обекти в последната вълна от атаки. Вътре в рамките на 12 часа Израел господстваше на цялото въздушно пространство на Иран. А имате предвид, че Иран е единствената държава, която има теоретичния, а и реалната възможност да унищожи държавата Израел, затова Израел толкова загрижен за своята сигурност. Тоест става въпрос за две взаимно изключващи се стратегии на съсъществуване. И това е много опасно в този регион. За тях се крият всъщност големите играчи. Русия и Китай от едната страна, през Иран, тъй като вие знаете много добре, че това ще означава блокаж на китайския копринен път, това ще означава блокаж на руския път север-юг, излизане на топли морета в Индийския океан, свързването с Индия. Следователно, тук има огромни залози, които се проектират върху конкретните залози на двамата регионални играчи – Израел и Иран. Добре, но възможно ли е в днешно време да мислим, че може да бъде унищожена една държава? Възможно. Просто така. Възможно е. Как? Толкова много неща станаха. Да изчезне от земята. Има такова желание, най-малкото. Някой преди една година, ако имахме този разговор, ще се зададе въпроса, възможно ли да се случи това, което се случи вътре в рамките на една година. Така че ние вече влизаме в геополитическа полоса, в която нищо не изключвам. И дори най-кошмарните сценарии. Добре, и сега да се върнем и на наш терен. Вероятно ви е направило впечатление, че някак темата евроатлантизъм много по-малко присъстваше на тези избори. Други бяха ценностите. Едните твърдяха, че са готови, ще оправят хаоса, ще се справят с всички проблеми, че са най-подготвени. Другите казаха, ние пък ще продължим нашата реформа, в която трябва да има справедливост и битка с корупцията. Някои важни теми изчезнаха от нашето пространство, в резултат на което получихме 8-партиен парламент с онази въпросителна за величие, която чакаме окончателния резултат. Защо се случи така според вас? Това е някакво услушване или двата конфликта, как да кажа, демонтираха част от техните изказвания, тези? Първо, цялата българска нова история от руско-турската война насам са показали един железен закон, исторически. Нищо от генералните трансформации в България не се случва поради вътрешен фактор. Всичкото е функция на външния фактор. Нашата държава е възникнала благодарение на външния фактор, съществувала благодарение на външния фактор, какъвто и да е било той, и очевидно ще изчезне пак поради външния фактор. Не, няма да изчезне. Първо. Няма да изчезне. Радвам се на вашия оптимизъм. Да. На второ място... Да не дърпаме дявола за опашката. Ние го дърпаме вече 30 години. Второ, това, което вие казахте, българската политическа система е абсолютно изкуствен конструкт, създаден преди 30 години, по същия начин, по който едно време колониалните държави създаваха държавите в Африка, със същите измислени леви, десни, центъри и така нататък. Тя не изпълнява най-важната си функция да представлява реални, не имагинерни, реални групови социални интереси в страната. Лявото, дясното в България, вече сме имали възможност да говорим в това студио, са измислени етикети за наивници. Трето, много важно нещо. Това, което в момента се случи, е още от същото. Тоест, ние имаме първо от една страна очевидно огромно нежелание на голяма част от така наречения български електорат да участва в този цирк, защото това е цирк. И то, бих казал, доста посредствен. На второ място, разбира се, тъй като хората не виждат най-важното. Тези политически гарнитури не представляват техните интереси. Много е просто. Изборите не са цел. Партиите сами по себе си не са самоцел. Те са средство за задоволяване на някакви интереси. Голяма част от тези интереси, които те представляват и твърдят, че представляват, не са техните действителни интереси и хората го усещат, без да са чели Кант и Фихте. На четвърто място, разбира се, това идва обща деморализация и, бих казала, варваризация на българското общество от социологическа гледна точка. На пето място, разбира се, българите си дават сметка, че каквото и да решат, на каквито избори да отидат, това няма да има никакво практическо значение за техните реални проблеми и интереси. България нито един от важните въпроси, и той, позволете ми да ви кажа, не е евроатлантизма, не е предмет на реална политическа дискусия в страната. И затова хората не участват в този цирк.
Добре, и все пак той се състоя. Вземам повод от това, което казвате вие. Какво казаха избирателите? Все пак тези, които участваха. В крайна сметка, ние не можем да знаем какво мислят тези, които отказаха да гласуват. Тези, които обаче отидохме да гласуваме, какво послание с тази конфигурация изпратихме на политиците? Първо, не знам колко са отишли да гласуват от реалния избирателен корпус. Да, това е един стар. Да, не, това е много важен. Аз твърдя, че е важен. Аз наскоро двама приятели казах нещо, което е много точно по една интернет телевизия. Никой не говори за слона в стаята. Говорим за всякакви други неща, но не и за слона в стаята. Слона в стаята е, че всъщност вие имате нелегитимни избори, защото всъщност вие не знаете най-важното. Колко ви е реалният изборен електорат? Корпус избирателни. Ние не го знаем колко. Питам. Знаете ли кога тази тема е поставена? Да, и никой нищо не прави, освен нов конфликт. Виждам. Защо? Защото няма интерес този въпрос да се реши. Има точно обратно, има интерес този корпус в този му вид, с тези измислени души да стои. Въпросът е кого обслужва това. Ето това искам да разбера. Кого обслужва това да твърдиш, че има ниска избирателна активност, а тя може въобще да не е ниска? Да, обслужват корпоративните групи, известни като политически, не знам защо така са се нарекли в България, тъй като това състояние насипно ги обслужва много добре. На второ място, какво е това нещо да имате над 50% сбъркани протоколи? Извинявайте, че влизам в технология. Не, това е важно. Нашите избори са технология. Ако ние бяхме нормална страна, това ще бъде, само по себе си това ще бъде основание за касиране на изборите. България все повече се доближава в своите избирателни практики до страна от третия свят. На всяко едно отношение, въпреки приказките ни, че сме част от Европейския съюз. На следващо място. Бъркани протоколи, да. Да. Какво е това? Какво е това? Сега, ясно е, че в резултат на 30 години реформи 2/3 от населението е неграмотно, но не чак пък толкова. По-нататък, в резултат на всичко това, ние имаме в момента адекватната на нашето уродливо състояние политическа система, избирателен процес и сбъркан парламент, който няма да реши нищо. Да, и гледам аз тук няколко репортажи на колеги, които показват как седят някакви хора, твърдят, че нещо си е зрителна измама, а те просто си дописват номера на две партии. И това е просто, това е някаква шега с мен, която съм отишла да гласувам. Имаше един анекдот от късната съветска перестройка. Един човек отишъл на лекар и казал: докторе, трябва да ме лекуваш, много съм зле. Той казал: какъв ти е проблем? Това дето го чувам, не го виждам. А това дето го виждам, не го чувам. Това не е проблема. Така. И сега към края на нашия разговор ще ви попитам, ако се промени избирателната система, така както настояват, да кажем, от ГЕРБ, в различни варианти, вдигане на изборната бариера, мажоритарни избори, първия печели всичко и така нататък, ще промени ли нещо? Защото има фиксация върху редовен кабинет. Не. През цялото време се говори за технология, а не се говори за същество по политика. Вие не можете да заместите липсата на политика с технология. Дали ще гласуваме с книжни бюлетини или с машини, дали ще бъде изборен мажоритарен или пропорционален, дали ще бъде с дигане на тавана или с дигането на възможности за коалиция и за партии. Всичко това са технологически, извинявайте, джунджури, които искат да прикрият срамотиите на българския политически организъм, които се изразяват в следното. Българската политическа система е измислена. Тя не представлява огромна част от българското население. То категорично е отказало да участва в целия този процес и каквито и технологически джунджурии да му предлагате, няма да го направи по-легитимен. Това е системният, основният проблем. Ние не говорим за него. Да, те са много проблемите. Не, този основният. Другото е следствие. Да. И ето този последния случай с Величие, което в последната секунда отпадна заради липсата на 29 гласа. Да. Четох в социалните мрежи, слушах колеги, които си задават следния въпрос. И това не е защита към Михайлов. Възможно ли е 29 гласа да не те допуснат в парламента, но в същото време да гледаш как се дописват 29, 39, 59 бюлетини? Ние сме страната на неограничените възможности. За някоя партия. Да, разбира се, че е възможно. И започват някои да си мислят, че това нещо не е наред, нали? Вие имате ли съмнение, например? Аз много дълго време съм се дистанцирал от българската политическа действителност. Защо? След краткото си участие? След кратко. То не беше много кратко, сега като го гледам с 6 години, но казва, че... Предвечността е нищо. Това е, да, разбира се, това е особена форма на имунизация. След това човек няма никакви илюзии по въпроса за българската политика. Голямо ли е зад колесието? Ето 6 години. Какво видяхте? Аз съм видял периферията на периферията, но това, което по-скоро човек усеща със сетивата си, че нещата са безнадежни. Защо?
Чак пък Ще ме безнадежда. поканите в друго предаване, надълго на широко ще говорим. Системен е проблема, но проблемът в България е, че вече в съвременна България не може да се говори сериозно за сериозните теми, поради липсата на подготовка и на читателите, и на слушателите, и на участниците в разговора. Ами тогава? Тогава ще имаме това, което имаме и ще продължава все по този начин. Вижте, аз сериозно твърдя, че ние не се занимаваме с реалните големите проблеми на това изчезващо и умиращо общество. Имаме някакъв празник на суетата на живота. През това време ние наистина ще изчезнем от историята. И всички сме виновни за това. Съжалявам, че толкова песимистично завърши нашия разговор. Благодаря ви. Yes.